Когато се гмуркаш, ти поемаш въздух. С него мога да изминеш 5 метра, с него мога да изминеш и 30 метра. Това зависи от теб. Когато се издигаш, няма проблеми. Трудното е, когато слизаш надолу. Има някакъв вроден интерес в мене към човешката природа, нали, към съдържанието на хората. Трябва да имаш причина да се свържиш с него, психически. И най-много ме интересуваше начина, по който се свързва света на идеите с това, което ние наричаме материална действителност. Как си взаимодействат? Това само по себе си, да опознаеш един човек, да разбереш, че един човек съществува и да разбереш нещо за него, е огромното богатство, в някакъв смисъл, смисъла на човешкото съществуване. Човекът е интенционално същество, т.е. не се случва вътре в себе си, а в отношението си към другия. И портретът е един много добър начин да стигнеш до другия. И то само с един поглед дори. Да видиш хора с едни и същи имена и тяхното различие. Защото за всеки това име е било нещо, от което е тръгнало, около което се е конструирало идентичността, но всички тези идентичности са много различни. И сега силата на фотографията, смисъла на това, че това е фотографски проект, е, че тя може да хване тези различия. Мисля, че София е много хубаво име. Харесва ми. Много. Много се радвам и съм много благодарна на родителите си, че са го избрали точно това име за мене. Съвременните хора вече не кръщават децата си на бабите и на дядовците, а те се опитват да вложат своите очаквания, своите надежди и мечти в името на детето. Тоест в едно дете вече има концентрирани в фокус много повече неща, отколкото преди. Сега, разбира се, не може да се правиме, че тези Софии не са в София. И така, чрез името, изведнъж получава много по-мощна акустика. Защото от името на човека се превръща в името на място. Самата човешка идентичност е свързана с място. Всеки както и да се казва, ако от София е и София. Има много неща за себе си, които не знаеме. Това ни казва София. Например, не знаеме дори значението на името на града, откъде идва. Той ни казва, има Господ. Обърнете му малко внимание. Има и други неща, които не ги забелязвате, а те са тук непрекъснато. Нали? Когато светите Кирил и Методий са превеждали София от гръцки на български, не са го превели мъдрост, а са го превели премъдрост. Защото става въпрос за нещо малко по-различно. Когато в 4 век главният храм в столицата на християнството се нарича София, премъдрост Божия, тогава това име придобива ново тълкование. То се отъждествява с Словото, с Бог Слово, т.е. с второто лице на Светата Троица, Исус Христос. И това име започва да придобива нови натрупвания по-скоро върху първоначалното значение. И главното съдържание на това име е вече Христос. Всъщност името на столицата и нейното честване трябва да е на 25 март, когато Архангел Гавриил съобщава на Дева Мария с благата вест, че тя носи в утробата си детето Божие, защото всъщност това е първото проявление на Божественото Слово и Божествената мъдрост. В късната античност, в средновековието, може да се каже и до ден днешен, няма храм Света София, посветен на мъченицата София, майка на вяра, надежда и любов. В този смисъл статуята, която е в центъра, не може да репрезентира името на града. По-скоро това е църквата Света София, която е антична църква, построена между 4 и 6 век. Спасибо.
днешния ден ние все повече заменяме словото и логоса и мъдростта с образите. Тези портрети са един много по-хубав разказ за София, отколкото ако направиш, да кажем, един документален филм за града с неговите улици, сгради и така нататък. Защото София започва да има душа. И мисля, че в това отношение проекта действително се е получил изключително с мамещи образи, с образи, които те карат да ги гледаш и да търсиш, да си представяш човек. Така да се каже, образи, които те запознават с някой. И ти влизаш чрез тях в реален контакт с тези Софии. Вярвам, че името върви по някакъв начин с съдбата на хората. Да, много обичам, като ходя на концерти и от сцената да ме поздравяват лично. Good evening, София! Човек, когато е мъдър, той действа разумно и върви по правилния път. Когато си дете, не можеш да си много мъдър. Мъдрите са най-вече старите, когато са научили много, дават добри съвети. А може ли в тази далечина? Е, така е много хубаво. Годините стават все по-къси, месеците все по-дълги, а дните никога не са били безкрайни. Телата се променят, а лицата се вкаменяват. Децата порастват, а хората намаляват. Любовта ни става все по-неразгадаема, щом достигнем до нея. Колко ли е просто да се запознаем със себе си, а как никога не успяваме? Колко ли е трудно да забравим кои сме? А как винаги успяваме? Първо виждам себе си, защото ние много често проектираме нашите съдържания върху другите хора извън нас. Това е София. Връзката между идеите и материята. А онова, което осъзнаваш, че си, е неизбежно свързано с мястото, от което идваш, да знаеш откъде си, кой си и защо. Защо си. И си мисля, че ако толкова много жени на света се казват София и се стремят да бъдат на висотата на това красиво име и на посланието, което носи, може би света става малко по-добър благодарение на него. Твърде много прагматизираме всички решения и не търсим смисъла отвъд. Това е най-голямата заплаха от технологиите, от изкуствения интелект, че той дава бързи решения и смисли, но я няма тази дълбочина на съзърцателност, на мъдрост и на философия, на любовта към мъдростта. Аз съм София и мога да бъда само София и това е. Макар, че не отговарям много на името си, но... Той ми казва, че дъщеря му се казва София, така че мисля, че това е най-голямото му вдъхновение. Да стана спасител. Той ме учи на това. Просто енергията на изображението, енергията на човека и на всичко около него, той излъчва тате. Той излъчва всичко, което той вижда в нещата около него. В
вложих своите очаквания, желания, мечти в това. Обаче интуитивно, несъзнателно. Чрез всички тези снимки, които баща ми направи, виждам него самия. И най-вече най-хубавото нещо, когато се гмуркаше светлината. Виждат се сноповете лъчи, как се пречупват през морската повърхност. И виждаш живота различен според това как е осветен. Имам чувството, че от нас зависи какво ще видим в света и в живота. Ако виждаме хубавите неща, живеем по-щастливо. Аз имах нужда от тази идея точно сега.